Но да, толкова, а иначе... Браво за жената, защото има покрай жени един голям скандал, обаче сега не по Олимпик Геймс, да, имаше, сигурно сте разбрали, в Вана, европейски куб, чемпионшип на хандбал. И там имаше скандал с норвежкия тим, който... Да, чакай само да ти прехвърля микрофона. Или пък така, да не изкрива лицето. Така ли? А това с плажния отбор на Норвегия по хандбал е от европейското, така ли? Да, да, не от олимпиадата. Да, това най-вероятно не е олимпийски спорт. И беше в Ана и проблема на момичета беше, ако искаш да показваш, аз ти пратих един клип, че те имаха много малки тесни екипчета, по-скоро долната част, и те не бяха много съгласни. Опа, чакай. И те вече в април казаха, че не им е приятно да играят волейбал в пясък. Хандбал. Извинявам, хандбал в тези екипчета, виж на 26-та секундата. Да. 26-та секунда. Значи тези искат да играят, обаче трябва да играят, сега ще видите след малко, с такива, ако отиват в бикини. С бикини, да, с бикини, тия гащи тук. Обаче отзад това си е прашка, сега аз не търсих. Ами да, виждаш, ако някой много иска да вижда, отива в Инстаграм и ще вижда как изглеждаш това отзад. И това е прекалено, няма нужда. И те самите спортистките също мислиха така. И се появиха с тези. И самите мъжета имат такива. И бяха глобени, защото носят improper clothing. 1500 евро. Който, нали, сега не е много, ама по принцип, това не е редно да тренираш и да се показваш в такъв сексистски дрехи. Щом мъжете не трябват, защо жените? И честно казвам, за жена е по-гадно да ти влиза в такъв пясък в гащата. Да. Нали? Смисъл, се ти не знаеш, ама аз мога да ви кажа, че е така, въпреки че не съм хандбалистка или волейбалистка, няма значение. Ти какво мислиш? Така. Ти си спортист. Еми, то е ясно, що го правят, но не е окей. Предполагам, че ще го променят. Тъй като очевидно е събрало и доста сериозно внимание, защото тая Pink е предложила да им плати глобата. Да. Всъщност това е тая новина. Но такъв е самия там протокол или правилник на спорта. Той плажния волейбол така стана известен. Явно аз за пръв път чувам, че има плажен хандбал, между другото. Не знам от кога го има, но за пръв път го чувам това нещо. И предполагам, че се опитват по тая линия да го направят популярен. С някакви красиви... Добре, да, ама защо тогава... Камбалистките по принцип нямат славата на много красиви жени, но тук пак изглеждат добре. Добре, да, ама окей, това трябва да кани мъже да гледат. Окей, ама аз като жена, защо не искат да ме спечелят и да играят мъжете в прашки тогава? И без гонище да им виждам тук сикспек и така натък. В смисъл, не става само едно тогава. Трябва или двете, или никой, нали? Сега не може само... Ако Киро Брейка беше тук, ще да кажем и както е тръгнал света, скоро и мъжете ще играят по прашки розбари. Което не знам защо... Но да, аз после ще го кажа, което не означава, че ние сме, поне аз, нали, специално за всички тези революции, да, модерни, неолиберални трендове, които се налагат. Какво ти кажа? Да, бе, ама да. Не, смисъл не е честно. Не е okay. И сега, и това е якото на социал медиа, че има инфлуенсър, че има такива стас като Pink, защото стана такъв шум, че сега в август те решават този въпрос. В август, защото тогава ще има World Championship, а не европейски, така че ако продължава това ще има още по-голям скандал. Просто честно казано, според мен, особено за хандбала, може да се окаже, че това е по-доброто решение, отколкото да са по прашки. И всъщност така да се привлече повече аудитория, отколкото ако всички жени са по прашки. Това е в рамките на шегата, нали? Разбира се. Защото просто може повече да предизвикат въображението на мъжете. Ами да, то вече не е интересно, ако виждаш всичко.
Кой му е интересно? Ами, човек може, трябва да се мечтае. Може и просто и да не е добре да виждаш всичко за и някои така, от хамбалистите. И аз това мисля нещо друго. Разбира се, не за всички, но може би за някои. Да, със сигурност не е окей да си професионален спортист и да се чувстваш неудобно как изглеждаш. По този въпрос искам да питам Хепи, дали те какво мислят по техните униформи за техните Хепи, сервитьорките, защото те са... По-малко. Те са доста къси, нали? Няма нищо против, но може ли тогава и мъжкия персонал да ходи по къси гащи? Ако и са е, почти бъде. Всички жени, между другото, сервитьорките. Въпреки, че скоро бях в едно заведение и ми дойде мъж сервитьор, даже супер много се изненадах. В Хепи са жени? Да. Кажи речи, май, не знам, 90% може. По принцип, аз ходя там много често и ги харесвам, но това винаги аз се чуда, нали, защото не знам, или те могат и да имат по-дълги полички, нали? Тук сега отваряме пак една много широка тема, защото пък има някакви компании, даже като Google, които имат квота, защото това пък редно ли е сега? Имаш квота, да речем, за чернокожи, за азиаци, на определен тип позиция, за да докажат, че няма расизъм. Да. Което е някакво... Ти можеш да наемеш, примерно, ако служителите ти са 10 от европейците са 100 пъти по-добри от другите, ти си длъжен да вземеш един индиец, един чернокож. И мъже? То трябва в Хепи, трябва да е мъжка квота. Имаш, да, това е в тия големите корпорации вече се налага. Тук пак... Това нещата трябва да са равни. Една от нещата, които със сигурност са интересни да бъдат дискутирани. Аз малко ми е странно това нещо с квотите, но и много хора така са страдали, въпреки че са по-добри, защото нали ни учат, ако си достатъчно добър, няма как ще те вземат на работа, но в един момент се оказва, че само защото някой е азиатец и това дискриминация ли е или не е дискриминация? Германия го има много силно.